Окей, хора, сега сме 29, остават 2 дни буквално. Не 29. Още сме 28, ма сме буквално в края на 28. 8 и 20 и 8 и 30. Така че го броим като 29, така че става 2 дни, нямам търпение. Но аз не правих списък и сега ще ви го покажа. Но да, стойте сега. Окей, така. Моля. Окей, чакайте, така. Неща за зеленото училище, вие не четете нататък, моля ви се. Така, неща за зеленото училище, дрехи. Дрехи от стемо, дрехи от притати, къси панталонки, свичер, дълги панталони, тенски, дрехи от примама, къси панталонка и свичер, дълги панталони, тенски, яки, маски, пижама, пело. Предмети, гримове. Тук няма да ви го казвам последните неща. Не, добре, не тук. Спирала, сенки, четки за грим, коректор, червило, руж, гланц, огледало, гребен, шампуан, спрей за разрезване, маска за спане, диадема. Това розовото, което се използва за да се гримирам, ще ви го покажа след малко. Крем от роза, мицерална вода, тампони за грим, сечуар, парфюм и други неща, ако се сетят. За пътуване в автобус и куфара. Телефон, слушалки, преносима батерия, зарядно, адаптер, зарядно за часовника, зарядно за слушалките, адаптер от темо, гледало от темо, очила за пътуване, очила за плуване, шапка, вентилатор, това розовото от Бритати, таба скуиши, следващото го махаме. Добре. Нещо, което няма да ви го казвам. Възглавница за пътуване. Това за чистене на телефона и сега ще ви го кажа след малко. Книга, ако реша. Колона, ако реша, по принцип. Сега ще го поправям. След лекото прекъсване, защото книга, ако реша, колона, ако реша, написах да ако реша, нали? И други неща, ако се сети. Игри, нали, въпоточка, игри. Уно, има шанс да взема и една игра аудитория, която ще ви я покажа, но ако не ми е куфара. Така, храна, трета точка, храна и напитки. Подточка, храна, чипс, зайоба, вафъл, Макдоналдс или нещо друго, ако не може. Така, и други неща, ако се сетя. Напитки, лава беара, вода. Между другото имам 4 напитки лава беар. Още не съм пила нарочно, защото искам малко да си ги запазя, но да. Така, и други неща, ако се сетя. Четвърта точка, други неща, ако се сетя. И сега ще ви покажа всичко, но не толкова е най-якото на това, че буквално като съм сложила всичко, и се зачерква. Което е мега яко. По принцип, най-вероятно има други неща, аз съм написала и дъра. Но да. Махай се! Да, сега ще ви покажа. Окей, за да обясня, ще гледате как се правя леката вечерна рутина. Така, ето това е диадемата, която ви казах, нали, там диадема в скоби, там каквото бях написала. И да се ползва първата диадема, е много окей според мен. Чум изглежда много странно, но и това става. Моля ви се, не се отчаивайте. Не си тръгвайте до канала, като видите това нещо. Но да. Ще трябва да свикна да стъм, защото всеки път, когато се оправям, ще съм така. Но, по принцип, например, ето това е пръст на телефон и след това да каза бързо, ще става хубавичко. Аз съм телефона. Сега сме мокри. Това няма да залепне толкова хубаво. Ще залепне. Така, колко... Доста си намазах. Така. Но, в принцип, толкова съм преди доста време, да ви кажа честно. И буквално загубих всичко, което съм си взела, което съм писала. Преносимата батерия. Ако се чуете какви сте неща от темо, дрехите, нали, без дрехите. Дрехите ще ви покажа в днешното видео. И да, знаете, че ще ви ги покажа в днешното видео. Значи тук е така началото най-много трябва. Ще ви покажа в днешното видео някои дрехи, не знам, най-вероятно всичките предполагам, откъде да знам. Може ли също коректор? Гребенчето ми, стойте. Аз пак трябва да видя плана, за да видим, за да разбера какво иска да кажа. Да ви покажа
Ох! Да ви покажа играта, за която друга ви говоря. За игра, която друга ви говоря. За другата игра, която ви говоря. Много е сладко това кремче. Много ми харесва. Беше уникално хубаво на розия. Да имаме същото маджик. Кринч. Така. Уникален кадър, хора. Само да ви кажа, това е най-якият кадър, който съм правила в днешното видео. Ще бъдат такива гадни кадрите. Дори не знам дали ще бъдат с лампа, така че... С какво ми е лампа посред на деня? Много хора, буквално разбрахте ли, че тази, която пусна Sigma Boy, пуснала и песен I'm a Sigma Girl, I'm a Superstar, I'm a Sigma Girl, I'm a Superstar, Sigma Girl, Sigma Star, Superstar, така. Ви озадачавам с моите снимачни умения. Коректор. Не, че сега не ви озадачих. Нищо, така. Какво стана? Да, използвам си за подпирачка компютър, защото ме мързи да си взимам други неща. Какво става? Така. Ето го коректора, много е хубав, обожавам го. Ето вижте марката, дори ще ви го бърна в специалното си кадър. И така хоп, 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 хоп. Чекаме да стане малко повече, така, оп. Под очите. Но главното нещо, за което се използва този коректор за мен, първо трябва да се раздърса по принцип. Главното нещо, за което се използва този коректор, направо по-добре да се изтрия цялата. И аз също между другото нищо виждам. Така че... Просто мацам. Ако оцеля... Наистина много хора, нищо не виждам. Това не е ужасната лампа, която съм видел ever. Не лампата е. Огледал. Ох, ударих си, като ме заболя. Хора, къде имам толкова пупки на лицето, да, между другото бъде малко. Си бръкнах с тампонче за грим в лицето, в очите. Да си мислите нещо друго, че не е за грим. Изглеждам ужасно, между другото. Нищайте. Колкото съм случила толкова... О, защото това не пуска. Наверно, защото това не пуска. Ето. Значи трябва да цъкам. Да. Добре, много смислен контент. Почти нищо направих, май. Но вече съм излезли въпи навсякъде. Този коректор си иска да работи. Върху косата ми, разбира се, ще работи. Дори малко ще го видя, защото не иска да работи този коректор. Ще го проуча. Ето сега има много малко пусна. Ще го проуча и после ще ви кажа всичко. Сега няма да пък гледате как се взима работи видео, така че да. Чао. Окей, Окей, хора, сега се намазах. Ще сложим това за ръце. Значи ще взема целия сера за зелено цвет, ще ви го кажа. Ето това, което е много кют. Което е за ръце. Уи. И просто уникално. Буквално това го обожавам и 100% ще го използвам зеленото. Ето видите, ако искате да също от DM. Така. Руж, да мога да сложа малко. Преди като ми бях малко, така си мазах цялото лице в руж и нищо не забелязвах. И с това продължавах. Значи сега е нещо различно. Не, сега да забелязах и така малко. Не ми трябва да съм толкова ружена. Топ! Значи, мисля да се взема и това, което буквално те прави устните много бляскави. Ще ви го покажа на зеленото. Ето това. Значи аз сега съм да се свържа устните. Пишете в коментарите, нали? Вечерница едно. Пишете в коментарите, кое да си взема. Това не е, защото това е просто за красота на устните. Ето това, което...
Изглежда ужасно. Защо ли? Това лов. Кринджа. Този маршмело, с който Тези хора, аз не съм в час днеска. Всъщност бях в час. Този френски макарон. Аз не мога да го спра. Вкусно е. Значи сега ви показвам нещата, които ще взема на училището. За зеленото училище. А в същото време пишете, нали, кои... Сега да използвам, аз май знам отговор, така че... Ето това, което си го намерих в двора на училището. И няма да го върна никой, да не ми каже него. Измий го. Да ми кажеш, ти как можеш да ползваш чужди такива вежди, които си ги намерила. Мага. Тук мега много блещука. Вкусно да е. Не е лошо. Това, което е много червено. Буквално. И няма сега да си го слагам, защото все пак трябва по някакъв начин да го махна. Така. Да, и земетресение. И се нещата, нали, които са тук в това насърче. И тези неща, ето това огледалце, което не огледалцето от тема. Да, това е от тема, actually. Което е много удобно. По принцип, намерих един начин, но сега ми бретони ми е добре. Намокрен си слага леменче и така си правя с него. Summer and shine, summer and shine. Не знам, трябва да го танца. Аз не съм най-вероятно на него, но може би мога да го изтанцувам. И сега ще ви показвам, а тук имам някои неща, които не искам да ги взема. Стойте, да го спра. Хоп! Добре. Така. Сега, мисля да си вземе това, което е пръс. И така да пълниш с парфюм и то ти пръска парфюм. Сега си падам малко. Късметлия си, че има видео. Тук съм. Така. Birthday Juicy Bun. Ууу, birthday! Много е вкусно, обожавам го. Не го изядах. Не. Кой яде Juicy Bun-ите? Пишете в коментарите, момичета, ако имате още такива. Дали вие ядете Juicy Bun-ите? Мисля, ето сладен си го взимам. Защото буквално, вижте, много е малък ефекта. Само ако те така да доближиш до устната ми е така видиш с микроскоп, може да видиш някакъв малък ефект. Ето това, въпреки че беше хубаво. Значи важно преди зеленото да си зареда абсолютно всичко, за което се сещам. Часовник, слушалки, батерия, телефон. За да мога... Добре, всъщност, не знам, това ще помисля да го взимам. От това, което е уникално. За оголемяване на устните. Това ще бъде доста дълъг влог. От първия ден. На всеки ден се слагам в училище. Изглежда много готино. И последното, не на последно място. Wait. Гледам тази Wednesday и моят анимационния филм. Ме вече нямам почти нищо. Ето това, което изглежда просто уникално и аз го обожавам. Ето тези двете ми бяха подарък от хора, които ме гледат това видео. И това изглежда много сладко. Аз не се случих много. Дори си личи, като съм случила малко. Уникално. Какво иска да кажа? Да, най-вероятно.
Най-вероятно ще сложа това Нивея за устните. Да се ги хидратирам. Ето така. И обратен курс. Защо го казах, беше много кринчо. Шама Shine. Вече ми когато Sigma Girl. Ти забравих мелодията. Много също. Сериозно не само това. И това останаха на бутък. Я да видим колко ще се държи. Така. Така. Това не мисля, че успееш да се държи. Успя. Интересик. Може ли Juicy Bone да бутне всичките? Той бута всички за първото място. Айде да ти ще седнеш ли малко мирно или да ти изключваме направо от играта? Това седи тук отзад. Това направо не знам. Да го броим ли? Ето това така, това така. Ето това е с малко гадно и не знам дали ще се успее да седне. Да седи право, да е. Няма да седи спокойно. Ето така, тук имаме място и ето това последното, което пак е с такова гадничко, но с постоянство ще успеем. И ето. Хоп, хоп, не го държа за една милисекунда. Ето. Представете си, че не го държа. И сега. Сега трябва да си разпределя. Значи, това няма да се го носи на училище. Това няма да се го носи на училище. Бих искала, но мисля, че ще го изгуба. Въпреки е много яко, няма да за втори път. Въпреки, че не е лошо да си го носи. Айде след раното. Сега е да го изгуба. Това няма да си го носи на училище. Това няма да си го носи на училище, въпреки че това е много готино. Сега ще си помисля дали ще го носи на училище. Това ще го нося. Това няма да го нося на стол. Че имаме един Иванов, Маринкова, не Маринкова, Иванов по компютърно, Томова по български, как се казваше, Каранова по волейбола и Микова по музика. Ще ме заколят, ако ме видят. Така че по-добре да не рискуваме. Не е да за зеленото училище да не ме заколят. След това да правят каквото си искат, нали? Но, и това. И ето това също го слагаме. И това са, които няма. Ето така. Ето тези. Сега ще построим една... Не знам какво говоря. Просто аз имам някакви неща в мозъка, не знам къде да ги кажа. Разбрахте ме. Да кажем малко вероятно. Може да направим такава кула. Така тройка. Тройка, двойка, единичка. Може това... Може ли да ми паднеш? Нищо не виждате, знам. I know it. Значи това мисля да е над 5. Да ги подредим по височина. Това изобщо има ли смисъл? Айде това така, това така. Двойката. Това може би е двойката. Няма да я бия май. Да, си да вода мои разговори. Си вода мои разговори, съм разговори. Ето така изглежда много. Ом Триамба Хамаджала Ом Шанти Хари. Ом! Получи се. Много е красиви, beautiful. Ето. Good idea, I have a good idea. Между другото, утре ще получи табелско, защото ще ви го снимам, нали, като свършим училище, понеже ще ги получа в началото на училището. Като свършим училището, ще ви ги снимам колко са готини. Надела е розово ореола, на мен ми е черна лапичка. И е много яко. Ето. Чао. Ще бъде само 10 минути. Чао. Лека нощ и ще се видим след малко. Скоро. Не знам кога. Хайде, чао. Окей, хора, сега ще да избера гривничка. Значи ще ви покажа принцип всички неща, които съм си избрала, като подреждам куфара, за да може да не губя толкова време. Сега да ги показвам после на куфара, да ги показвам. Да. Сега ми помня тук гривничка да си избера. Тази гривничка. Ето я. Тоест. Ето я. И тук с зайче. Зайченцето бяло.
Ето някак ми седи. Или пък... Има няколко варианта, но защо казвам. Вижте, искам да ви покажа нещо. Папа Сквиши. Уникална хора. Будоко, нали уникално. Дай 5. Много яко. Обожавам го. Така, добре нещо. Ето това. Така де, другия вариант е тази гривничка. Това според мен е много кют. Но ми е леко малка, с много нисто. Но така никой няма да забележи разликата. Оп! Но мен честно казано повече ми харесва тези. Тези някакси е малко по-заголени. Все едно. Тази гривничка ме е изгубена битка. Тази гривничка, да се защити преди да сте я видяли, я правих, когато бях много малка. И пише Вери. Тук ще видях нещо пекантратъщо. Една звездичка. Пише Вери, нали, на английски. 3 звездички. Защо съм сложила 2 от мати и 2 от друга? Не знам, няма си взема това зелено спокойно. Не е нужно да ми кажете как ще си имаш това зеленото. Следващата гривничка е тази, която е готина, но няма да се я взимам. И ето тази, която не е готина и няма да се я взимам. Така че може би ще си взема тази гривничка. И това е по-скоро малко по-хелинско, но всякам, че ще го скъсам по-скоро, защото не ми се... Сега ето това. Готино. Или ето тази котка. Може би ще се дам по-скоро котката, вижте. Свети в тъмното, не знам дали сега ще свети, защото изобщо не се е заредила, но ето вижте. Представи си, че е тъмно. Свети! Не, сигурно съм. Не май не свети тъмното. Не знам. Сега още се чудя какво да се взема. Ще ви покажа от всъщност главно нещата, които ще взема. И чао! Чао! Хора, има една ужасна мега... Сега ще съм точно това. Ужасна, но мега гадна новина. Ужасна, ама мега гадна. Най-гнусното нещо е, че могат да ни събират телефоните за... Хайде, стига да е! Че могат да ни събират телефоните за вечерта, т.е. нали, преди да си легнем, ще ни събират телефоните. Но те всъщност, откъде след това ще си легнем? Наверно ще ни събират телефоните за през нощта, защото там на родителска среща имам родителска среща, нали? И там са го коментирали това, че може да ни събират телефоните. Надявам се да не ги. Защото миналата лято не започваха така. Тоест, буквално ако ни събират през нощта, ние кога ще си ги зарещаме? Логика. Тоест, телефоните не се зареждат за 1 минута. Телефоните буквално не се зареждат за 1 минута или там 10 макс. Тоест, или трябва да си го заредим преди това и след това, или трябва да си го заредим буквално по време на закуски. Телефони нямате на пълна батерия буквално. И много тъпо направим. Според мен няма да направя, защото ще сме в 6-ти клас. И ако на 6-ти клас не им събират телефоните, буквално и като нас не ги събират, буквално. Да се надяваме, че няма да не ги събират и да, чао. Окей, хора, искам да ви кажем една новина с Дело каза Леле, като полудяла. Не частен за Леле, така. Да. Зелено, да. Една... Тази по български, понеже вчера имаше родителска среща, аз ви казах, не съм много сигурна. И тази по български буквално ни каза, че там родителите от 5-те класове са казали, нали, че... О, мога да изкарам сега колко 107. Родителите от 5-ти класове са казали, че искат да ги взимат за целия ден телефоните, а буквално това са били от 5-ти В и 5-ти Б, а ние сме от 5-ти А!
Защото буквално, нали, там на родителска среща с класния ни са коментирали как, нали, може да ни ги взимат за вечерта през нощта. Буквално, а не за целия ден. Защото, и нали, те каза, ами ще има само 15 минути на ден. Това не е нормално. Тоест това не е зелено. Тоест това е безтелефонено. Това е безтелефонено. Но да, така че не знам какво ще правим много. Мисля да си взема един фалшив телефон. Не фалшив, да е старен телефон. И тъкмо ще имам и резервен телефон Айнщайн, нали хора? Между другото ми се щупиха очилата. Ще ходя след малко да ги оправям след малко. Когато ми дойде автобуса и се прибира така че. Но да, значи сега отиваме да сменя протектора след малко. Отиваме да сменя протектора, защото ми е скъсан. Вие не може да видите, разбира се, защото е на влога. Но това може би ще ходя при роднини, така да го кажем. Да ми правят очилата. С лепило. И след това има шанс да ходим до Макдоналдс да си взема за ядене. Ще изглежда толкова странна, видно ли съм? Виж колко странно изглежда видеото, някакси по-синьо. О, мага! Да! Много странно изглежда, нищо. И да, не знам много сигурно дали ще мога да снимам, като имам 15 минути на ден на телефона. Но нямаме идея как, понеже нали класния ни, дори да каже, ами дайте ви телефоните, ще ги събираме, ще ги дадем 15 минути на ден. Тогава ще каже, ами добре господин, нали, да ми зареждате, понеже той е мъж, нали. Добре господин, да ми зареждате телефона, нали, да гледате да не пада под 50%, да гледате да му пада батерията, да го пазите както си пазите ръцете, всичко си пазите. Да го зареждате, нали, да не пада под 50%, да гледате да не преглее, да гледате, когато стане на 100%, нали, да го спрете за зарядното. Къде още не знам къде отиде. Омага, когато, нали, се заради на 100% да го махне от зарядното, той тогава ще плодее. Имаме... Омага. Омага, къде ми шишето? Аз месък за страницата и хора. Но да се надявам, да се надяваме, че ще може да снимаме, че няма да ни взима телефоните. Но според мен няма да ни взима телефоните. Най-много за вечерта, което надявам се да за вечерта да не ги взимат. За може да снимам главното. В принцип искаме да гледаме един филм. Филм е под Netflix, ама не е такава голяма зора. По-главно за да снимаме това. Нали, вечерта да е. През деня ми и за да си гледам телефона, логично. Но да, чао. След малко ще ви покажа как си правим кафаран, така ще да. Хора, сега се избирам за гримове и там за шампуани, тези от където си ги слагаш в банята и се колебая между това. Аз имам само две, само. Така. И почти съм избрала, все пак искам и вашето мнение в коментарите. Значи тук късно 1, 2, вие вече ги видяхте, но 3, ето това е на котка. Ето го как изглежда. Ето това е на Хари Потър. Което по незнайна хвилика. Тук преди малко бях отворила, нали да го разгледам и иска да сте. Ето ги двете така. И ето ги двете така. Понеже харесвам Хари Потър. А това е пият. Хари Потър cute. What? Oh my god. Lava Bear Core. Перфектно! Най-накрая го спрях. Не, между другото, ние с Адела май разбрахме защо толкова много хора повръщат Lava Bear. И според нас, защото, нали, Lava Bear има някакви неща, които има хора, които са алергични. Доста хора са алергични от тези неща. Не знам кои са, но май бяхме чели и двете за някакви такива неща. Някакви такива. Не знам дали е вярно, пишете в коментарите според вас дали е така. Много е сетинг с такъв. Да, аз съм много трудно ядосващ човек, спри се поне. Да. Така че и хора повръщат, Lava Bear не го казват, да. Ето го това, нали, тук има едно джобче. Ето така изглежда много яко. Който гледа Хари Потър ще обожава това. Който харесва тази котка ще обожава това. Има ли тази котка някакъв като филм? Ето това. Ето така вижда в края. Не знам на котката не съм го отваряла, само на Хари Потър го отворих.
Предполагам, че на котката е също, защото на външен вид фан е едно към едно. И на котката има такова джапче. Но да, ето. Хубаво е, нали? Може да се закачи. То, нали, да се закачи и така да ти седи. Е така, тук си има прозрачно джобче. Тук има такива. Тук има място за шампуани и за някакви такива неща. И тук има още място за някакви глупости. И да. И ако е, кют е. Перфект. Но. И ето това. О, не, по-различно е. Говоря, че това закачването е различно. Да, ето го закачване е розово, не е сребърно. Логично, защото това е тук. Тук има розово, тук има сребърно. Но, ето го. Абсолютно същото, не знам какво мога да ви обяснявам. Но имате 10 секунди да решите кое да напишете в коментарите според вас аз кое ще избера. Стойте така според това. О, вау, стойте! Ама да! Всъщност, окей. Да. Това е малко по-яко. Вижте. Ето това тук има ето такова, а ето това тук просто е златно. Което не че за нещо гадно. Аз казах това тук просто е златно. Но всякъде има такова, тук има много як златен белег. Хари Потър белега. А пък тук има някакви надписи, което пише нещо, има входи и не мога да го разчита. Перфектно, нямам интернет. Не питайте как разбрах, просто аз говоря малко забавено. Ето. Марката е май, така че марката е. Но да, вижте. Ето ми се щупиха, но всъщност малко ще ходя. Да, знам как. Да, ето така. Хоп. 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 И имате 5 секунди, 10 секунди да напишете според вас аз кое ще избера. Който почва. Едното се е щупило. Сега. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Кой ще избера? И аз избрах. Оп. Сега да кажа кой съм избрала. По много як начин. И сега мога да го кажа. Аз избрах. Това го държа между другото. Това, което се държи право. Ще избера това, което сега не падне. Късмет. Баба Бер, почти това. И това се бие с Баба Бер. Баба Бер умря. Това ще се избера, така че чао. Окей, не знам какво става тук. Игнорирайте факт, че съм без чула, просто сега ми се залепят, т.е. под сега ми се залепят. Имам предвид. Чакам да изсъхне по-добре лепилото, за да мога да съм сигурна, че ще ми изсъхнат и че ще са добри, хубави и перфектни. Така че да. Искам сега така ще спрем багажа, знаете, без чула. Да, да знаете, че сега ще покажа тук какво има. Да. Отиваме от Макдоналдс за утре. Така. Имам салфетки. Ще ми трябват. Така. Освен салфетки. Имам средна кутийка пържени картофи, защото изядни малко. Не знам, изчезна ли съм. Имам някакви носилищи шапки, когато се зависи вътре. И ето това плече с половин плешка шапка, понеже на мати, брат ми. И
И той не ме изяде цялото и това е двоен чизбургер, нали? Дубъл чизбургер, да. И още още салфетка. Добре, това не обяда. За утре. За училище. Не за училище, за зеленото училище. Тест, антистрес, не антистрес. Но ето буквално. Ето ми обяда. И е сега. Вече не съм пробвала това, но все пак. Ето го как изглежда малка част от него. Има и още останали картофи от Мати. Да, брат ми се казва Мати, защото ще му казвам Мати, а не брат ми, така че. Буквално има вкус на пилешка хлапка. Трябва да спиши. Но аз сега ще се събвам и след това ще се правим багажа. Тоест, ето ми идеята тук. И ще правим куфара. И ще ви покажа дрихта тема, хора. Тук ще ям Макдоналдс. За обяд. Тук пише Макдоналдс. Знам. Сега вземеш много хранително, за да пише Макдоналдс. Ето. Ето такъв Макдоналдс. Малки. И да. Нормално съм. Но още много странно без чула. Пишете в коментарите дали ме харесва без чула и без пристанно. Да. Чао за сега. Бай! Окей, хора, време да се правим куфара! Това е яко! Значи, сега само да ви кажа, че ще ви покажа дрехите. И няма да ви показвам как се прави куфара, защото ще има доста да се мъча как да ми изглежда. Това е също тези джапанки тук. И да трябва доста да се мъча как ще изглежда, така че няма да го правя пред вас. Да, сега ще ви покажа дрехите. Хора, actually има... Добре, нищо. Actually има още много дрехи, още няколко дрехи, но още се перат. Утре за мен. Ще се перат. Значи, първото нещо, което ще си вземам е този халат. Не питайте защо ми е халат. Аз не каза, че трябва да имаме халати. Не знам защо в хотел, в 4-звезден хотел да няма халати, но нищо. Този халат, който е много кют, изглежда като голямо и пише нещо. Ето така, сега ме го скофра. Оп! Така, следващото нещо е тази поличка, която изглежда много кют. Има си джобчета и е синя. Така, и е аутфитче с ето това. Като пак се изглежда много кют. И best friend. Как също се изглежда доста яко, аз не го бях видяла преди. Ама го изглежда брутално. Така. Следващото нещо е тези къси панталонки. С малко по-сложен аутфит. Това потниче. Ето нали нормално потниче. И ето тази много яка блуза. Много яка блуза. Буквално. Изглежда нали... Абе, ще ви покажа. Стойте. Много яко. Не мога да повярвам. Хора, знаете колко се вълнувам. Ето това, което го бях насла на от зелено. Ако не сте ми гледали влог от зеленото училище, след това отивайте и цъкайте при него. Първият ми влог, буквално първият ми видео в канала беше зеленото училище. И на всеки това ми беше една от любимите дрехи. Една от любимите дрехи. И ще нося ето тази поличка. Черна. Пак е джубова. Абсолютно също като синята, обаче черна. Кой е любимият цвят? Черна. И все пак. Ето я, изглежда много кют. И да,
Следващото нещо е буквално дънките, които си ги взех, не знам, наскоро. И някой идва мати. Окей, навероятно мати ще бъде малко необлечен, не питай защо беше такова, с гащи. Ето тези къси панталони, които ги взех доста наскоро. С ето тази тенска, която също взех доста наскоро. И вижте колко е сладка тази тенска, обожавам, това е най-любими outfit. Един от най-любимите. Аз буквално си ги харесвам. Аз буквално си ги харесвам. Ето това вече, значи, сега идват нещата от Тему, хора. Това бяха нещата от магазински неща. Ето това са нещата от Тему. Облече ли се? Взех си едни от дрехите, които се перат. Вече са изправени, нали, сушени. Ето това е от Тему. Нали знаете тези хората, които са там спортните, където това е като цяло гъщеризонче. И отгоре ето това. Изглежда много кul, ще ви го покажа как изглежда, нали, когато го нося. Главно... Да. Ето това. Тези пак с панталонки, готини са. С ето това топче. Което не питате защо е така. Пробвала съм ги. Просто, нали, след като се изправим. Така че, да. Ето това топче. И... след това. И куфър почти ми се напълни. Да се виждаш и половината дрехи. Така, следващото нещо е това, което пак е от Тему. И почти приключваме с от Тема. Това пак е от Тему. И тук има зайче. И е много кют. И е комплект с ето това. Което са бели панталонки. Са много кют. Последното нещо от Тема буквално е ето тези къси панталонки, които се разтягат и могат да изтръгнат. О май гад, emotional damage. Ето тези къси панталонки. С ето това топче. След това топче. И ето тази прозрачна жилетка. Жилетка тениска отгоре. Изглежда много яко. Ще ви го покажа, той с повече дрехи, нали. Няма много как да ви разберете, нали, сега като ви го показвам, но... безкарате. Почти съм готова с половината да покажа. Да ви го покажа. Така, следващото е къса пижама. Значи, имам теория. Ще нося къса пижама, за да вайбва на зелено. И ще нося дълга пижама, за да не ми стане студено. Да имаше рима, но да. Ето това, което къса пижама мога да използвам. Предполагам, не знам. Не съм много сигурна, ако е топло там и има хубави завивки, които ще ме топлят. И е тези къси панталонки, нали? А пък дългата пижама. Вие май сте виждали в други видеа. Ето това. Тази дълга буза с дълга крака, в която е като топче. И сърби носа, много ме сърби носа. Ето това, което са дълги панталони. На стич. На стич. Как допълних. И сега имат дългите неща. Не, има и още няколко къси. Така. Ето тези. Има много яка чест. Значи това са комплект, само да кажа. Ето тази тениска на Нью Йорк. Е комплект с тези панталонки на Лос Анджелес. Гледайте кое е най-смешното. Това е М. Това е С. Да. Има и последни къси панталонки комплект. Взела съм си много къси панталонки само. Но да, това са буквално всички къси панталонки. Аз само показах къси панталонки и пижами. Да, нищо. Ето това са тези къси панталонки, лилави, готини, с чопчета. С ето тази мега яка тениска. Като е брутална. И сега идват дългите неща. Технически, какво е това? Това е свичера. Да, има и още на нещо от тема. Така, ето този свичер. Ето този свичер също от Тему и е брутален бял свичер. Мода. И така, тук ще го сбутаме. Другото хора, какво ми пречи да ходя така с пътничен? Не мога. О, мога. Ето това, което не знам как ще го сложа, но е кют. С худи на сърца. Ето това, което е свичер пак, черен. Dark World.
the dark world. Не, винаги го знаете това, нали? Fudge. Who, you know who. Snape, the dark world. Хари. Волдемор. Дъмбълдор се ни учила. Том. На български, нали? Там, който са гледали Хари Потър, ще го разбера. Фъч, ти знаеш кой. Снейп, черния лорд. Та Хари, Волдемор, а пък, кой се каже, Дъмбълдор. Не ме хитайте, знам как се казва. Дъмбълдор, Том. Да, и последното комплектче, което сте ми го виждали май пак, е този черен анцунг с ето това топче. И трябва да мисля какво да сложа отгоре, хора. Аз абсолютно си нямам на идея. И мисля да взема просто бяла тениска, защото не съм добре с идеите. Аз се гледам, не съм много красива без чува, знам. Да, сега ще взема бяла тениска. Добре, да си пусна лампата. Бялата тениска, нормална бяла тениска, просто сега е малко мока. Не питайте защо, моля ви се, не питайте в коментарите защо. Това бяха дрехите. И сега ще ви... Искам само да видите какво става. На мен ми е много забавно, между другото, нас после трябва да го правим това, но нищо. И тук буквално става място. Мога да съм така, но не знам дали ще се затворя. Не мога да го не забавно, да. Сега ще ви покажа другите неща, които не са дрехи. За да видите. Да. Окей. Добре, браво. Сега показвам на видеото. Затвори вратата. Така. Сега показвам на видеото другите неща, така че. Хора, очевидно Мати ще се намеси. Мати, само гледаш. Само гледаш, нали? Така, ако искаш седи така тук. Или искаш да седнеш тук. Тук. Айде. Ма няма да пипаш нещо, разбрали ме? Да. Само гледаш какво снимам. Аз нищо не виждам, нищо. Ама поне е така до мене някакси. За да може, защото аз нищо не виждам така. Ето така, става ли? Да. Значи, първото нещо е този сгъваем сешуар, който ви го показах в видеото от Тему, който е много яка. Ето това е вентилаторче. Така да ми телефон. Така ти телефон малко. Како не може, това е за зеленото училище на как. Ето тази играчка, която няма да показва на Мати, защото ще повдейнем. Не питай защо Дранка не знам. Дрънка. Всъщност това са неща за раницата. Да. И няма да ви показваме, нали? Да. Айде, подавай ми ти неща. Сега, Мати, каквото реши да ми дадеш. Тук Мати телефони. Ето това са очила за плуване, нали? Изглеждаш много готино. Айде, подавай ми следващото нещо, Мати. Ето това како. Ето това са още ни очила, понеже тези, нали, са по-големи. Тези са по-малки, но тези са не толкова хубави, тези са по-хубави. И да, за всеки случай два чифта очила. Следващите неща. Това е възглавница за път. И е много удобно. I love it. Защо се плезиш на камерата? Мати, бъде камерата. Но това не е добре. Айде, следващото нещо ми давай. Ето това. Това е бело. Бело. Схванахте. Следващото нещо. Ето гащи. Ето гащи. Ето потета неща. Ето потилка. Стой. Много бързаш. Така. Това е едно комплектче бански. Не са гащи, а са бански. Това бански. Това е долната, да, това е горната част. Да. Не показвай се, така. Ей, бебе! Така. Ето това е горнището. А пък ето това е цял бански. Какво? Да. Нали, Мати, кажи колко обичаш как? Много. Ето това е цял бански, който също изглежда много яко. Давай следващото нещо. Ето това. Да, имам две бутилки лава беяр, не питайте защо. Това бутилки. Я кажи, не питайте защо кака има бутилки. Питайте това какато има бутилки. Трябва да добавиш не.
Следващото нещо ми давай. Почти свършихме с нещата. Това е гребен. Буквално. Ох, ударих се. Ето како. Това стоя, сега ще ти кажа когато да даваш следващото нещо. Ето това са всякакви гланцове, гримове, сенки, кремове и такива неща. Да се сърча на Wednesday. Давай следващото нещо. Това са женски работи. И да, давай следващото нещо. Ох, не го хвърляй така. Значи това, тук е пълно с четка за зъби. Ногти, фейк ногти, това не знам, парфюм, огледалце, маска, гума. спрей за развесване и така как се казваш, където се пръскаш в подмишниците. Да, следващото нещо, Мати, следващото нещо. Мати, последното нещо ми го давай. Да, това е последното нещо. Мати, давай последното нещо. Ето в тази бебешка чантичка. Тази е малко по-тежка раница, но ето я. На Хари Потър. И вътре тук има тампончета за грим. Понеже да знам, че аз съм грим вече. Браво, Мати. Мати, много моля дигат ивани неща. Ето тук имаме едно герданче и една гривничка. И съм си ги сложила тук. Не питайте защо, защото не знам къде да ще си ги сложа. И тук имам шампуан, душ гел. Мати, не ме виждат мен хората, бебе. Имам и лак, да. Имам и такова за чистене на лак. Имам кремче. Имам мицеларна вода. Имам и за след мицеларна вода. Ще ви го покажа на зелената повече подробности. По-подробно. Не знам да казвам повече подробно. Но и да, това бяха. Сега ще се мъча да го оправя този куфър. За всички тези неща, които показах. Мама, как не сходи вакансия? Да, както можехме да спрем с училището след тази вакансия. Имам още май. Но да. И това е всичко. И ще видим, ще се пробвам да подредя всичко това в куфара. И след това, като го подредя, ще ви пусна пак на видео, за да видите каква е подредбата. И джапанки. Чакайте, стойте. И последното нещо, което не трябва да забравяме са чапанките, хора. За малко да забравят чапанките. Как ще да успея? Защото ги докосвам до главата, не знам. Но и да, това май всичко, защото обувките, аз ще съм с тях. Няма съм с тези дрехи. Да ви покажа лекто, че съм възглавницата ви я показах. Wait. Мати, я кажи. Wait. Да, моето бебе е англичанче. И я кажи. Was. There. There is. There are. They. Браво. Ето това е свичър. Да се го поличам наобратно. Това е cute свичърче. От Reserved. Ето това. Ето си панталонки. Ето тази тениска, където every morning, където прочетете си го спред себе, си го прочетете, ако искате. Браво на вас. И да, това са нещата, които буквално ще се взимам, предполагам. И да, нали, Мати, сега ти ще ми изглеждаш и стаята, да може как да си прави багажа и после като пак снимаш, ще ти извикам. Става ли? Да. Добре. Айде. Айде, да снимам батерия, но ще ви покажа от нещата. Айде, чао. Нали, нещата, които сега не съм ви показал. Чао. Хора, готова съм с куфър и се получи доста добре. Сега ще ви покажа. Стойте. Wait me. Ето това. Тук са буквално абсолютно всички дрехи. Тук са това, което е женското, с шуара. Тук има също банските. И това са това чифта очила.
Тук ми е диадемата за гримон. Тук това като го отвориме, оп, и го отваряме. Има два лавбея, гребен, джапанки, бело. Да, това са лекарства, не ви ги показах. Това са двете ми... тия. Тук има игра, тук има аудитория, тук има гримове и да. И буквално съм целия багаж. Има шапка. И сега ще трябва да се правя раницата. За все пак и раницата е нещо. Аз съм се направила един списък, може да е много яко. Вие вижте, не съм много сигурна, аз буквално виждам. Здравейте хора, аз съм Веля, това е моят канал Велисън. Аз не съм направила един списък, бъдах по него и ме стават няколко неща, телефон, слушалки, часовник. Аз съм не ги забравя, затова трябва да съм наистина много зле да ги забравя. Трябва да се навия аларма. И да видим. Принесила батерия. Часовникът. Ако ми е 100% е добре. 100% буквално пер. Моля? Чакай. Завива 13 градуса. Моля. Ще му накажеш да проверя. Не. Това часовник много се дава ми 14 градуса. Thursday, Monday, Sunday, Saturday, Friday, tomorrow. Today, tomorrow. Между 9 и 22 градуса. Колко радикално, но да, часовник ми е 100%. Да. Сега ще си го сложа. Защото ще съм с него, най-вероятно и слушалките ще си ги сложа в раницата. Така че смето му право телефона, няма как да го забравя. Но да, телефона като тръгнем, чакай ще го отметна. И да видим iPhone-ът ми. 77%. И каква беше паролата? Успях, това беше паролата. Омага, също тук съм с Хари Потър. Ще взема този телефон на всеки случай. И аз искам да видя Blockbuster. Отворим Blockbuster, хора. Искам да видя колко ми е рекорда. Омага. Сега ще ви снимам с това, стойте. Омага. Видео. И ето ви хора, това сте вие, буквално. Много се готини. Можете дори да сложи на iPhone-а май телефон би трябва да мога. Не се вижда по-добре. Това не е най-доброто снимачно нещо. И да не трябва да правя нещо на iPhone-а хора. Вие сега го виждате, но аз не мога да обръщам буквално видеото на iPhone-а и е просто ужасно. Защото вижте не съм скъмно как буквално мога просто да го. На iPhone-а няма такова нещо. Ето тук има да спира. Има да спиране, има запускане, така. Има и скриншотване. А пък ето няма за обръщане. Буквално няма за обръщане. Има само за скриншотване и за спиране. Което е тъпичко. Но буквално. Има ли по-як кадър? Actually, на коя страна снимам, actually, този телефон може да се получи нещо от него, тъй че ужасно съм без чула. I don't know. When ping. Знаете, че като бях малка, мисля, че I don't know буквално някакво, че буквално I don't know е, нали, аз не знам. I don't know. Не знам точно. I don't know. И много като приега като не. Не знам. Wink. Да. Bye. Bye. Мога. Спряхте го, не. Така, както казах, сега ще правя раницата. Куфара след малко ще го оправям. Ще проверя отново, за да... Значи хора, това е ужасно да съм забравила нещо. Да, тук си гледам нещо. Куфара на таблета си. Сега. Ще покажа след малко нещата. Без забравя да си махна
Бях направила да си махна алармата за 7 часа. И ми е спадна алармата в 7 часа. Но да, аз сега реших, понеже тук в принцип не ми преносимата батерия, и тук взимах един адаптер и преносимата батерия зарядната с телефона. Реших зарядната с телефона и преносимата батерия да съм я в раницата, а ето това да ми е в куфара. Ударих се. Първото е някакси по-малко не се взема в раницата ми. Но няма какво интересно, така че аз ще ви снимам най-вероятно като тръгваме или нещо. Не като тръгваме, нали, като тръгваме тук от вкъщи, така че да, чао. Айде, чао казах. Окей, хора, аз се оправих вече в автобуса. Нали? Направо движ направи скоро. Брат, ние чакаме тук половин час. Повече чакаме. Нали? Тоест. Значи ние бяхме с мен, бяхме показане. Да. Ако ме чувате, защото сега е 9:15. И буквално знам, знаеш какво чакаме? Полицията да провери шофьорите. Ще полицията буквално при нас. Аз заправих и да, буквално абсолютно чакаме само полицията, ще сме готови. Ако затворете това. Но да. После ходим в Талимари град. Аре да направим кръгче с слабите ми да се върнем в тази. Тази телефонът са загрязани. Какво са нагрязани? Но знаете ли кое е най-странното? Че буквално... Не знам кое е най-странното. Чао! Окей, сега буквално виждам. Говори нещо. И буквално май би трябвало да го слушаме, но никой не го слуша. Това от Дунавската градина може да се състояние в този период. Празници са... Съвсем близо до град София. Преди също... Град е там. Ето го. Това е Талимари град буквално. И да. Окей, това е много. Така ще ви снимам като стигнем буквално. Талимари град. Сега чакаме да се организират, защото много... Ферма за пътпадъци и яйца. Хора, учителя по-физическо, понеже не можеш да обичаш нормални да носи женско яке. Буквално учителя по-физическо носи женско яке. Аз умирам от това. Кой е мъж? Аз да имаме ливчета, трябваше да ходим на... Сега трябва да ходим. Нямам как да има ливчета нагоре. Да, има ливче отстрани. Да, бе, брат, защото не искам да се морем. Дали? Хора, трябва да качим нагоре. Планината сме. Най-нарандам. Някъде от цели гамади градската планина. И са гъмна. Така че да, чао. Се скачиме. Ще ви кажа. Хора, буквално сега стигнахме. И съм много изморена. Обяснете, моля ви, обяснете. Кой човек? Вода! Значи колко ми дреме за Лидъл, искам просто да легна. Сега никога не сме ходили до Лидъл, искам просто да си легна. Буквално скачихме цялата планина и мега много се изморих. На кое беше тази тъпа идея? О, мага, аз ще легна. И сега буквално мечтата ми е просто да си легна в стаята.
След това най-якото нещо. Да си легна в стаята, да поспя няколко часа, след това да ходя на басейн и след това на вечеря. Още човек аз не вляза в автобуса, защото няма може да издържим до късно вечерта. И сега ще легна това тук, така че да, байст. Хора, когато си починахме 1 минута, горе-долу, и сега отиваме към крепостта. И съм много изморена. Кой ме е за туалетната? Още в началото изходиш от туалетата. Ние чисто 30 минути го изкачихме това. Ама човек, ще влизаме в тази крепост ли? Да, аз съм влизал в тези крепости. Аз съм влизала един път, може би. Ама аз не искам да влизам повече от един път. В нещо, което вече съм влизала. Мозък! Самата крепост, аз не... Да, някои влязаха в кулата на цели Маргарит Мазък, съм ходила. Да, аз за това прасни си държав. Тя след ме гледах гънги 4 пъти, както мен. 3 пъти съм го гледала, не 4. Ама гънна, да бъде нещо много... Виж, това колко по-малко ярко е. Да, представя се отключи ярко. Но, да, буквално аз ходих до туалетта и съм много щастлива вече. И сега не знам какво ще правим. И да, чао. Вижте какво видях. Лева бладата. Виж, не ми дава. Да, даде парите. Без пари няма да стане, нали се сещаш? Трябваше 10 стотинки. Трябва още 10 стотинки. Трябва още! Как каза да вече 3 стотинки? Си много зле. Ти никога не си работил с такива машини, човек. Работи естествено. Виж. Хора сега да конец чихам много. Чихам много голям. Това слязохме, нали? Това слязохме, нали? Много голям долу нещо. Много голям долу нещо. Голямо. И за малко долу ще се сподя. Май, много се било. Да. Ще се в автобуса. И след малко отиваме към Самоков. Не видя ли тогава, ако не знам къде отиваме. Я, чао сега. Запе в хотела дали е питейна? Да, питейна ли е? Сега може да си вземате минерална вода. Ще пия вода. Да, ще пием вода. Някакви други въпросчета да има такъв водеща. А без да ви питам, вълнувате ли се за дискотеката? Не. Ще ви снимам отида. Много сте скучни вие, бе, няма. Хора промениха. Няма да ходим в Lidl, а в Т-маркет. Аз съм ходила в Т-маркет. Ужасно. Да, те ма ужасно. И тук в този се скарах, за да ще гледаме телефоните. Какво да направим, да гледаме в тавана? Се скарах, че гледам телефони, ние да гледаме. Айде, чао, хора. Сега ще ви снимам Т-маркет, така че да. Хора, вече в Т-маркет. В Т-маркета съм плати зеленчука, буквално. Не знам дали има тук такива. О, мага! Аз имам такава мъжълта. Пикняна. Ти си вземи за себе си, аз имам. А ще ми даваш ли който? Ще си помисля, малко вероятно. Ха-ха. Вземи си. Тампони за грим, памук. Щастие! Щастие! Аз съм щастлива. Тук има вода. Ако е забравим да снимаме. Омага! Аз ти да баба откъде ги взима тия целувки от тия Т-маркет. Брада. Ела да потърсим.
Комари. Да. Гарниер, къде има гарниер? О, соус! О, мага, вземе такова за зелената. На стаите, да. Опа, Каменов не ме видя. Не, те видяш къде. Надявам се. Брате, трябва да не Не, Каменов. вижте колко са красиви. Каменов кор. Бъдете прилични, не се лигавете в магазина, ние как лягаме в магазина. Къде са? Ако имат за комари. О, мога, девочка да взема такова, виж. О, мога. Хора, вижте ме. Провери. Аз бях. Благодаря. Някакви страни не чува. Айде бе, не се тук за очила, бе. Трябва да си... Ако сега не сме, ще ви свидим, че няма какво да сме. Просто буквално. Окей, хора, буквално стават 3 минути, докато стигнем до хотела. Няма търпение. Тук се зарежда с батерия. Да, буквално. Ще снимам като когато след 3 минути да бъде по-време. Буквално сме в Боровец. Видя сме... О, мога, човек, аз тук съм ходила да карам ски буквално. Не чух, но чакай малко, скъде че ме позната тук, защото съм ходила да карам ски. О, мога. Но да. И да, чао. Хора, буквално тук ще влязам в хотела, гледайте как изглежда. Мога да бъда потъпкана. Това е моя кола. Изглежда много яко. Но да, ще ви покажем стаята. Ако има още някакви готини неща, ще ви покажа, така че да, чао. Добре, сега съм пред стаята. И ето ни картите. И ще отваряме вратата. Много труд. Стойте. Малко трудно. Са ни куфалите всичко. Така. 3, 2, 1. О, мога! Видях малко. Видях малко. Ох. Не, о, мога! Ние сме в тази стрима. Ние сме в тази стрима. Не. Бедрума. Тук да си ставиш какво ти щеш. Това не го интересува, ще да. Ние сме в тази стрима, не мога повярвам. Дали стаи да си дали с тази стрима? Даша, те нали ми питаха там, дали искате? Мисля, че имала разлика между 31 или 32. Yes! О, мага! О, мага! Лекото... Кама, може да си купим нудълс. Айде. Вижте, хора, има малко хубаво спушни. Я! Гледалата ни свети. Стой, аз, чакай, имаме 2 бани. Ето тук е в това. Тук е туалетна. What the fuck? О, мога, това е електрическо! Това е за инвалиди. И сме инвалиди. А може да затвориш тази, не ни трябва. Не, аз искам да спасвам електрическата. Добре, може да бъде, значи няма значение. Тази е уникална. Ма тук няма туалет, между другото. Къде е? Значи там е туалет. И значи тук имаме Мивка и Ивана. О, мога, много ми заглухнато ухото, ще припадна. А пък тук имаме инвалидско такова и Мивка. О, мога, човек, това е уникално. Yes. Да, събуваме се задължително. Айде! Вижте, стане някакво нещо на света. Не съм тук.
правилно така. Джоба ли си? Аз сложих ред, нали, за да имаме тук. Ето е другата. Значи, оставим може да си доставим тук. Да, омага хора. Ама айде да сложим обувките, да си приберем обувките. Да, Прибираме сега си ще обувките. имаме... Маме. Значи това ще бъде края на този влог и ще има още един как ще оправим стаята. Това няма да е моя крайен влог, така че да. Чао. До сега. Ето моите дрехи. Ето надела дрехи. Да. И сега... Елхички, през лятото. И сега ще изчистим с мокри. О, мага, наистина много яко. И отзад виж. Сега ще изчистим с мокри кърпички. Къде ми отидоха мокрите кърпички, пък сега ето ги. Шкафовете там. И след това ще сложим дрехите, които са ето тук отзад и тук отзад. Ето ги. И да. Байт. Байт, бе! Байт. Сега са дела, отиваме на басейн. Няма да покажем, защото още е по-бански. Айде, облечи, след това ще покажем. Ето ме мен. Да, и ето ме мен. Не знам дали да си взимам очила. Не. Сема. Добре, вземи ги двете, за да може и аз. Добре. Ще взема да очувам. И да. Няма да си имам, защото първо. Вода вземи. Защо не е вода? Ще загълтаме с хубаво. Нямам. Ще взема да си. Добре, айде. Thank you. Айде. Чао, хора. Окей, хора. Буквално си подредихме стаята и сега ще ви покажа как изглежда буквално изцяло. След това ще ми помогна да се облеча. И... да. Така. Ще ти затворя за малко шкафа да направя перфектна презентация. Влизате тук, че... То винаги около тази врата има нещо. Чакайте. Няма нищо. О, wait. Винаги от вратата на Тереза и Йоана има някаква драма. Здравейте, хора. Не мисля, че направиха румтур. Не направихме. Да направихме, къде кръщяхме. Така, ако влезете в банята... Бейсика. Буквално просто най-обикновена баня. Тук нищо не сме украсявали по нея. Нашето огромно не се свери, знам, че е подредено. Мога да трябва... Аз ще правя леглата първо. Да, хора, ето, нали, да кажете, че ето така не изглежда, искам сега да го подреда, така че бай. Сега. Окей, акширам уникално. Сега, да, рунтура. Тук са буквално абсолютно всички гримове, почти абсолютно всички. Вана. Вери, имаш ли си представа как се посигурява? Не, да, ето. Изгорява кружката. Не е изключено. Ето това. Тук ми е подредено на мен от хора. Стойте. Така и бе буквално мега подредено. Горе няма нищо. Тук си отправим това диванче, къде я минава. Ето тук ми е това. И да, горе-долу това е. Сега ще ви покажа вариантите ми за облекло. Здравейте, хора! Аз съм Вера, това не е моят канал Very Fun. Да. Включени. Да. Сега ще покажа вариантите ми за аутфити. Омагам, дам стам. Мисля да си ходя с това. Ето и вариантите, сега ще ви покажа. Омага, трябва малко по-ниско. Ето дели мен е перфектно. Добре, син. Единият вариант е ето това, гледай ти, защото искам после да питам теб. Ето тази пола. Добре. С... ето тази тениска. Според мен изглежда уникално. Двете заедно. О, мага. Така, следващото нещо. Гледаш ли? Ето тези къси панталонки. С... ето това. Отивам на вечеря, ще се умацаш. Много добре те познавам. И едно от последните неща, нали, ето това. Тази бяла риза. Тази черна кола. Или ето Така, и аз съм готова. Ето тези къси панталонки. Готови сме. И сега отиваме за мейкъпа. Ето това. Което е като стенче. И ето това.
Не мисля това да съм утре, защото много искам да го нося. И днес се колебая между това. Този аутфит, чакай, че там отвън се говори за насилие. И този аутфит, и аз сега малко ще ви кажа кое съм избрала. Ще ли си избрах този аутфит? Да, Тези вече си си панталонки. И сега ще правим мейкъп. За дела. Направи малко повече място. Имаме един стол! Да, имаме един стол, събираме с един стол, нищо. Така, мейкъпът ни... Ой, сенки ще си сложа. Сенки не, аз нещо. Значи, Вече трябва да си махам колата, защото... първото нещо, което трябва да сложим е коректор в порта. Коректор. Знаеш как се слага коректор? Да, много И така тук малко. За всеки случай. Омага, мисля, че не е страшно. И това тежката артилерия. И аз искам да видя колко са. Омага. Аз ще чакам Вери. Някаква лойка не са тук. И затова е така се прави. Искаш ли на земята да го направим направо? Акшели, да. Ето тук. Така. Така да дела ми предостъпи повече място. След като очевидно аз трябва да си предостъпя сама повече място. You little baby, don't you cry. Ето така. Добре, ще седна. Линк. Ето така правиме на цялото чело. Аз се чакам. Ето така просто го задръскваме на рамдам. Ето така тук нещо ми слезе пъпки от бутета. Ето. Ето е ред. Не си слагай много. Да, знам. Значи си скоректирам. Защото е отвърд много и Те ще се правим. аз малко сложих твърд много на нищо. И аз си така. Окей, ако ще се получи окей. После ме затворих пачката. Да, аз сте Сега следващото нещо. Окей, сега. Следващото нещо, което мисля да сложа е спирала. Не, сенки. Чакай, аз много бързо тази спирала. Мисля да сложа някакви по-видни сенки. О, добре, аз сега ще сложа сенки. Не съм сигурна. Ето този четка. Кои сенки ще сложа? Според теб, кои сенки ще сложа? Значи, чакай да покажа. Да, ето ми ги цветовете. Да, цветовете. А при мен ще покажеш ли? Цветовете. Ето цветовете. И сега кое си сложа? Ами, тук е добре. Айде сложим матчинг. Да, 100%, нали? Заради това се правиме матчинг неща. Така, значи... Не, просто ти нямаш. Добре, няма значение. Значи, на мен лично много ми харесва лайфта, то е хубаво. Над очите се забелязва, обаче... Според мен забелязва малко твърде много. Да, обаче за самото, нали... За това, че ще бъдем на вечеря, предпочитам това. Кое? Да, не това, да. Е това. Не другото. Не, ще сложа това, защото нещо блести се пак. Аз може да ги смесваш, не слагаш си това лекичко, после си слагаш нещо от блестящото. Първо почна от блестящото, но тинк нищо не виждам, защото съм без чула. Да. Аз виждам. Айде ти ме прави. Защото аз не виждам нищо без чула. Добре, ще го спра, защото... После ще направя твоето. Не, аз предпочитам аз моето. Отвори си окото ли? И хора официално дело ми гледам, защото аз не виждам всъщност, но най-много с тия цветове, които малко трудно се отличават. Не съм балтониста. Мисля, че е хубаво, да. Да. Омага да. Блести, всъщност трябва да си видиш през в огледалото, защото... Омага, че ще съм толкова. Добре. Сега съм другото, нали? Да. Аз ме дразни тия деца навън, как не? Да, не съм, че само кръщат, те някакси друга работа. Най-вероятно, защото те резят така. Окей, сега ти си. Аз ще сложа спирала сега. Мисля, че аз си сложа от същото, но не знам дали ще му тя. Ти нямаш друга спирала. Оцелих си мигата 100%. Това е най-лошото гледало, което съм имала някога, съм да кажа. Вие си най-лошото гледало. Това беше много гадно. Омага с... Не знам да оцелвам. Да, Тереза, прак, Тереза. Виж, как си милисен. Вери се намаца като крава. Не съм кари, благодарят. Благодарят? Омага.
Да не помня къде Кари изобщо е. Между го знам щастлива, че Кари не е с нас 4 дена. Нали, няма да е. И виждаме лицето. Каква е тази точка тук? Вели какво да си направи. Окей, Се сложи тук. И ти ли? Да, ама беше в ръба и с коляното. Аха. Хора, малко ще преместим тук, за да мога да видя как да се почва да е маска. Хора, Се вижда това? виждам само черното. Окей. Actually, не съм чак толкова зле. Добре, малко ще погледна по-подробно. Тук почти нищо не виждам в огледалото. Сенките ми бяха това. Сега ще сложа ето това червило. Вижте, искам само да си покажа това червило, колко е хубаво. Окей, хора, сега ще сложим... Хора, сега ще сложим спирала. Да, сега ще покажа. Не, аз днес съм много зле. Аз днес съм много зле. И аз също ще се живя. Днес съм много зле за гримиране, човек. Не знам какво ми става. Какво ми става наистина. Нали, и аз да се включа. Не питайте какво правям. Добре, окей, actually, ще гримирам по-нормално. По-нормално. Абе да, ще ви покажа крайния резултат после. Окей. Омага, с Джени Фери ходеше госпожата ни по история. Брянова. Помниш ли? Кой е Джени Фери? Това е така се казва стомарка на обувки. Помниш ли, дед ни викаха, омага нови обувки. Окей, вече съм готова. Само трябва малко да се посреща и съм готова. Мисля, че става много кют. И да, чао. Ще ви покажа после на вечеря. Нещо, надявам се. Още мислиме дали ще ходим на дискотека. Надявам се, хора, да може ние да спираме какво да ядем, понеже аз съм мега претенциозна, нали, от храна. Аз нямам повече от половината неща на този свят. Буквално, ако ми предложи нещо ново, ще откажа. Само буквално пица, спагети, поръжникът и някакви такива подобни неща. Само тях ям. И паса. И се надявам да може ние да си избираме. Нали, се спочва много кют. Имаме още 20 минути, така че да, чао. Сега сме на вечеря. Имам спагети и пица. И не знам дали ще мога да взем повече. И да, чао. Сега са резал. Много е красиво, нали? Не. Омага. Ето. Ну да, сега ще снимаме и да, чао! Los tralaleritos dicen tralala. Los tralaleritos dicen tralala. Los tralaleritos dicen tralala. Бяхме да седим на гадната дискотека. Тъй, че... Просто ни зададаха някакви карти се завият отборите. Ние седела сме в един отбор, не знам как стана, не сме мамали, не знам как стана тази случайност. Между това избрах картата на Дева, така че... Но да, сега ще си легнем, нали, за учителите. Не знам дали ще ни събира телефоните, не съм много сигурна през нощта, надявам се не и бай за сега. Бай. Бай. Вече прибрахме на дискотека, съм така, не съм много сигурна, не съм добре. И... Омага съм много. Стойте. Окей, ето. Сега ще си изчистя с мицеларна вода. Понеже се гримирахме. Actually, wow. Брррр, serious. Пак няма да ме гледат това нещо в очите. Гледам в очите. Да, хохото ми не сърпи. Ето ми е мицеларната вода на гарниер. И за първи път ще използвам, между другото. За първи път ще използвам. Ще ви казвам, преди също съм го померисала, actually, да е ясно все пак. Нещо все пак да се изчисти цялото лице, всичко. Очите на едно трябва според мен. Ай, да знаеш, че моята спирала е водоустойчива и не знам как ще го махнеш това. Абе, късмет.
Аз много трудно да го махам. Трябва да го схвърля това, но няма да го схвърля. Уникално тампонче, хора. За грим. Махна се. Да не стане тампонче за нещо друго. Махна се. Значи, готови ли с това? Ще изчакам Фери да се, да бъде готов. Ето ми да правя да на лицето още веднъж. И после ще почнем с моето нещо. Кое е твоето нещо? Ама сега веднага след това ли? Да. Това за какво е? Май са ни буквално почти едни и същи. Почти да. Нищо, ще направим и двете. Така. Май си... Хора, гледайте какво стана. Аз според теб махнеш с моите спирала. Да. Това е май съм си махнала моите спирала. Ето, така да видим да махнем всичко. Сефи ще ми кара, но махнем защо. Добре, те не скараме, не знам защо. Си реши малко косата. Бро, ти винаги си решиш косата. Да, просто трябваше да ме скуба понякога. Дай ще свържем това. Вие ще свържи това. Много съм гъстила, право няма що. Сега следващото нещо е това. Това просто на ръката си ще искам. Не, така. Значи, мокри си ръцете с малко вода. Просто ръка. Мокри си ръцете с малко вода. За първи път ми... Значи всеки ден трябва да си мия ръцете. Слагаш просто едно. Просто едно. И си го можеш на ръцете. Да. Не, баш си го на ръцете и после на лицето. Ой, не! Върху до очите може да нали? Да, цялото. Навсякъде където имаш попки. Значи... По цялото лице просто давай. И най-много търки където имаш попки. Аз след като тук някакси скоро са ми се появили пубертетни попки. На мен... Също. Ще изглежда, седна съм спала няколко дена. Верно. Ми котката се събърза за училище. Ама другите да са на училище. Айде. Не са днеска на училище. Утре. Не, да. Ето. Щом се намазва, просто... Не, изчакай малко да... Си влезе в коща. Влезе в коща. Влезе в коща. Влезе в коща. Влизай. Петриилци пукат на китките, знам. Добре, сега сме... И си гриваш и те. Не. Ох, костата ми, дрейките ми, всичкото ми. Егото ми. Егото ми е смачкано. О, бе, да как ме капиш, да ми капиш по чорапа. Така. Лед. О, мога да липа. Точно гъдно. Няма проблеми. Добре. Да ще мина пак отново. Коя е тази кърпа? Да не е тази, която си ми? Ти като акъв. Така. Сега слагам ето това Хималай. Да кажа Хималай. Просто слагам на ръцете. Е така. Едно, две. Има разлика. Да. Само това беше. Слагаш се. Да, просто си го слагаш. Омага, хора. Ето не ги не слагай така тук отзад. Искам да влезна косата. Не съм много... Не сме много зле, не трябваше да търкаме около очите. Що? Не знам тук на покупката пишеш, не трябва да търкаме около очите. Дрена. Аз вчера търках, така че нищо не съм. Още съм жива, нали? Така че... Но ето... Ще е кют. Сега да го мием, май. Не съм много сигурна. Трябва. Аз сега между другото се гледам в гледалата, затова не ви гледам вас. Да, и аз си прекрасно гледала. Да, не знам як да гледам, която буквално съвети. Нали? Защото мисля, че ние имаме най-хубавата стая. Да. Това има. Си изгледа лицето? Да. Не, така с пияна на лицето ще седиш. Ома, гластика ми е наводнен. Край на живота ми. Намукай ме! Добре, сега време я да се измия.
Пубертет! Аз не искам да това, не знам. Що се това? Има ли още? Той ще спри го за малко да ти кажа нещо. Окей, сега ще сложа крем от роза. Що много хочем? Добре, имаш ли мен? Нали ти имаш? Няма. Що? Дали си беше купила? Да, имам. Сложи си го тогава. Сложи си твоя крем. Не го нося. Що? Защото няма капачка. Що няма капачка? Ти те запитай го. Малко сложи. Кое се много толкова? Знам. Хора, вижте колко много си сложиха с това на лицето. Вижте колко аз се сложи. Да, сложи твърде много между другото. Но нищо. Ще мириш на рози хубаво. Да, аз си го слагам и на лицето, защото е за... Нали те за лице? За лице. За ръце. О, така ли? Аз винаги си го слагам на лицето. Да, и аз също просто аз си, нали, станалото винаги се омазвам по ръцете, защото то прави кожата по-мека и да върта също музиката. Перфектно. Да, мисля, че сме перфектни, защото ние винаги сме... И... Тръгвам нещата. Винаги си мярта след това, това край не знам. Аз не, ще изчакам да се знам. О, мога това е грешната кърпа. Сега... Ще се изкъпаме после. Да, ние сме се приготвили вайно там. Да, защо показваш жълто на камерата. Жълточка, не мисля, жълточка. Ще видите. Не знам защо е жълта. Не сме пишкали в него, представяме. Тоест... Това ще бъде за... Ние ще правим някакъв паркур за бе. Да. Ще показвам, т.е. влога няма да свърши до тук. Ще ви показвам и какво ще правим през нощта. Не сте по-яко. И малко се побираме през нощите, защото искаме да там максимум до 12. Така че не ще да започнем. Водичка малко да пием. И сме ready. И сме много по-красиви. Процедурата за разкрасяване е готова. И сега е време да ви покажа ваната. На камера дори не изглежда чак толкова жълта. Но да, вижте това колко е бяло. Вижте това колко е жълта. Гламур, блонда, гламур. И провинетка, гламур, блонда. Окей, ето си, си. Това и тук трябва да избършваме, но сега с малко. Омага, чух учител. Чухме учител. Бързо. Окей. Ох, мои комарите почват да ме хапят. И мен мисля, че това често са вече на 3 различни. И аз имам чувство така, но... Това тук не съм хапели, нали? Сега ще почистим и да. Ще ви покажем през нощта какво сме правили. През нощта какво ще правим. Омага. Ну да, байста. Banana, Orange. apple, Grapes. strawberry, Хора, не ни взеха телефоните. Тихо, пуска малата. Не ни взеха телефоните. 1 и 12. Малко гледахме филм. Преди малко гледахме филм. Да, пък съм предпоставка. Оставих преди малко. Сега най-вероятно ще гледа на подата лава. Това е звучи като хубава. Да. Значи това е димчева по-испански. Ох, обречена. Децата наистина да се сега като по-силично. Но да, съвсем интересно. Верно. Хубаво случай не ви се държа телефоните. Хубаво случай не се
почти не се чува. Почти не се чува на тази твърда върта. Ами трябва да бъдете лава. Може да спим на тази лава. Спим на тази върта. Ще видим какво да правим с нея. Искам малко да се навън, защото Така, значи, виж как се отваря на тата. Се отваря така. Да. Аз се отваря. Това го снимах. Сега ти го да видим. Дали ще е учител? Хора, не ще заболяваме за милка, но нещо интересно да види. Да подате лава, може би ще снимаме. Може би. Да подате лава, може би ще снимаме, може би не. Беше в краката. Но да, не е ясно, така че да пари. Хора, значи сега бяхме там на закуска. Насидих телефон, защото имам джобове в това. И си отмъкнахме храна. Това е просто как се случва. Три такива малки круасанчета. И пастет. Ето пастетът. Така, следващото нещо. Какво е това? Не знам, масло. Масло. 2 масла. И 3 банички. Теди захар не добавя. Теди е с добавена захар. Но да. Аз мисля, че те казват с добавена захар буквално накрая. Исках просто си ви покажа. Просто отмъкнах на ресторанта. Омага, след да почна на влог, така че бай! Това беше от мои приятели, които още подобни видео се абонирате за канала, оставете по един лайк, споделете с приятели, които мислят, не, коментирайте, споделете с приятели, които мислят, че ще ми харесат контент. Бай! Мазна съм с млеко. Здравейте хора и добре дошли. Секси е млеко. Бай! Бай!